И ето го нашето леко забързано ежедневие. Започваме с разходка на куче дете, като разходката вече с Лок си е още по-лесна, когато съм сама. Продължаваме с детската площадка, като Елизабет е голяма фенка вече на парзалката, слизането и качването е постоянно. И така си правим една хубава тренировка за крака, кръст, абсолютно за цялото тяло. Продължаваме към салона, докато детето си взима дрямката, тъй като в салона предстоят големи промени и трябва да се оправя по нещо всеки ден. Разбира се, съчетаваме и с някоя друга клиентка, за да направим някой красив маникюр. След това тази вечер реших да си приготвя любимите спагети, които са с сирене, спанак, чери домати. Добавям зехтин, чесън. За къде без чесън? Няма как без чесън. Малко сол, малко подправки, както казах, че сложих чубрица и слагаме това в фурната да се запече много хубаво. Този път реших да добавя и малко сметана, малко преди да съм ги изкарала, след това намачкам всичко и това е соса за нашите спагети. Елизабет реши да си сложи някаква измислена каска и така приключваме.